Как да направя рекламация? От тук влезте в системата за рекламации като гост, т.е. клиент без регистрация. За регистрирани клиенти предявяването на рекламация е много по-бърз и удобен процес. Изберете отказ от поръчка, ако желаете да върнете продукт в 14-дневен срок от датата на покупката му. Във всички други случаи на рекламация, използвайте менюто с възможни опции според вашия конкретен случай. Изберете типа рекламация, отговаряща най-точно на казуса, който имате. Посочете каква е вашата претенция към рекламацията. Представете номер на поръчка или номер на фактура, като доказателство за покупка от Викивът. Отбележете дата на покупката. Представете информация за продукта, име, количество, за което правите рекламация, каталожен номер на продукта и опишете подробно проблема за по-бързо и точно обслужване. Посочете ваш адрес в случай на връщане на продукта от наша страна към вас. Попълнете формата с данни за връзка с вас. Име, фамилия, телефон и валиден ваш имейл. Отбележете, че сте запознати и приемате общите условия и политики за рекламации, преди да финализирате рекламацията си. Потвърдете, че не сте робот, за да завършите подаването на формуляра. Финализирайте рекламацията, натискайки бутон Изпращане. Успешно входирахте вашата заявка за рекламация, получавайки входящ номер и копие с всички необходими данни и информация на посочения от вас имейл.